This side. This is on razor. Come on. The razor and the lighter. Come on. Давай, Биби. Давай, Биbi. Vamos lá, come on. Бързо, Биби. Стъпвай. Хайде. Изправи. Come on, I got you. Хайде, изправи се там. Изправи, не стъпвай толкова. Boa, vamos lá. Хайде, Биби. Come on. Въжето. Аз. Добре ти. Да. Vamos lá, sobe um pouquinho em pé e bate no buraco que é bom. Давай. Boa, vamos lá, vai que é bom. Come on. Хайде, още. Boa. Си идва летенето. Давай, дигай краката. Оп. Така. Oh. Дай. Така. Добре си. Дигай още кръка. Десни. Да, добре си. Супер. Айде, излизай там на площадката. Айде, се качи на върха. За скок. Батерията почна да мига. Да може да държи. Айде, папатак, идвай на тук. Ела да направиш един скок невероятен. Айде, Биби. Айде, че се чака големия скок. Чай да не направя с големия скок тук, надолу с главата. Are you ready? Направи бежето. Are you ready? Let's go. 3, 2, 1, скачай! Pô, não lembro, mas é fácil, só agarrão. Помахай ми с ръката, Биби. Направи самолетче с двете ръце. Vai tranquilo, respirando. Оп. Still go. Something like that.